Според Ивайло Калфин, президентът трябва да е широко подкрепен, а не да е партийно посочен. Бившият социален министър беше категоричен, че издигането на кандидатурата вече безкрайно закъснява и ако не се стигне до обща кандидатура, от партията имат и други варианти. Този процес, преди да се говори за имена, трябва да се говори какво очакваме и как точно се взима решението. Кой избираемия кандидат? Различни начини има. БСП можеше вместо да прави вътрешно допитване с кой да си говори. Ето ви един начин, да имаше няколко кандидатури, които да сме обсъдили и да се види в партиите как ще се приеме. Отказаха да го правят, виждам, че там се ориентират към партийни кандидатури. Не ме прави особен оптимист това нещо, но темата, свързана с това, че президента трябва да бъде действително обединител, зависи не само от фигурата, която ще се избере, а от начина, по който политиците ще могат да преодолеят себе си и да намерят по-широко съгласие. България има нужда от обединител, действително. Досегашният председател на АБВ Младежи Нина Найденова направи пред делегатите отчет за изминалите две години и набеляза новите цели пред младежката организация. Най-вече да се чува гласът на младите хора, да продължаваме да караме младите хора да вярват в новия политически морал, да вярват в това, че избора да останем тук и сега, да работим за родината ни, може да бъде печеливш. От днес младежката организация е и с ново ръководство. Начало застава Любомира Ганчева.